Първо искам да ви благодаря всички тук в Patreon, че ни не изоставяте. Много хора си дигнахте абонаментите. Второ, да се извиня, че в последно време правим много малко работи за вас. Но мисля, говоря като видя, но мисля, че за това, което сте ни гласували доверие, ние го оправдаваме, че не сме някои лаладжи, лайкаджи и затова да сте не били толкова време абонати. Мисля, че оправдаваме с действията си, не само с приказки. Оправдаваме вашето доверие. Видяхте, много ме наричаха Киро фалита, че не съм фалирал. Видяхте, съм спестявал пари. Видях, че ти нещата, които съм научил, не съм като другите. Едно да приказвам, друго да върша. Съм ги правил точно тъй. Не съм ходил по почивки, не съм си пилял парите, спестявал съм ги, за да имам, когато се наложи, защото аз знам, че в гората има мечки. Не е приятно, но мисля, че за сега се отсрамваме, че ви си давате парите и мразя тая дума подкрепяте, но поне всички употребяват, но тя е правилната, че на подкрепяте. Тук ще ви разкажа от известно време, преди 7-8 месеца, от време на време вземем се подува стомаха. И аз поне съм свикнал, не пия никакви хапчета за нищо, слава Богу за сега, нито за кръвно, за нищо бе. Някой път пия дименхидранат за вестибуларния апарат. Но като хапчета, слава Богу, на 59 часа на живот и здраве, след 2-3 месеца, не пия. Свикнал съм да съм в топ форма. Нищо да ми няма. И почнах да си внушавам, че нещо ми има. То ми се подува, то не ми се подува. Моята жена вика, бе, Кириле, всеки втори има газове, мазове, всяка на 5 реклами 4 са дегазин или там за газовете. И то ми мине, то пак ми се подуи, то ми не ме боли, няма ми нищо. Но един мой познат приятел преди време почина от рак на стомаха. Тази година почина един друг от рак на стомаха. Цецо почина от рак на стомаха, видяхте. И всички казват, нали, че е хубаво над 50 години, на 5 години да ходиш да си проверяваш дебелото черво, ти бърка задника и в устата. И аз звънях на доктор Тишков, той вика, бе, бай Киро, пи там нещо, ама елата видя. Отидох, разказах части, ама искам сега го разкажа като цяло. Не се оплаквам. Ще разберете, че това ви го разказвам. И отидох, направиха ми пълни изследвания. Отзад, отпред, отгоре, отдолу, скенер, цветно вещество, ехографи, всичко. И се оказа, че всичко ми е наред. Тук-там, както каза доктор Тишков, козметични проблеми. И имаше леки ранички, нито имах полипи, нищо. Лек гастрит в едната част на стомаха, ми изписаха там едно хапче да пия. Но каза, има едни малки ранички, аз пак викам, бе, да не е рак, те викат, бе, не е рак. Взимаха биопсия. 10 дена се притеснявам, той вика, бе, рака се вижда, няма проблеми. Защото аз там, като ме пита лекарката младата, вика, какви са ви оплакванията, и аз викам, бе, да ти кажа, май нямам много оплаквания, ама искам да видя да нямам рак. Тя каже, що мисли, че имате рак? Бе, викам, бе, да знам, подплаших се. И като се събуждам от опойката и всичките в един глас, нямате рак, Кириле, нямате, всичко е наред, нали. Добре, ама всеки знае как е, чакаш биопсията и тя ми каза, има една бактерия, хеликобактер, която да вземем. Оказа се, че имам там малко, но имам. То всеки има, но, нали.
някой път се проявява, да се подува стомаха, може да станете много лоши работи от нея. 2 седмици пих по 22 хапчета, 3 дена по 23 хапчета, 2 антибиотика на ден. Тук турбата беше с мене. Свеско гледам час, 4 часа, 5:30, 6, 12 часа вечерта, през нощта ставам, 5 часа, почвам пак, 6, 5:30, 6, 8, митей, 22 хапа на ден, 2 антибиотика. Изпих ги. Оня ден беше последно през нощта. Дано всичко да е наред, трябва да отида да дам проба дали сме убили бактерията. Викаме, бах, мамо, по едно време от носа ми течеше, гъгнех, много хора писаха, че съм болен, не съм болен, от хапчетата беше. Имам един доктор Петър, едно момче, ние сме го покарали там, където грапник тренира, много добър, му се обадих му се, той вика, от антибиотиците, защото те бият навсякъде. Викам, бе, докторе, само пара не ми излиза от ушите. Качрек, той вика, няма проблеми. От хапчетата вика, то много отрова. Дано всичко да е наред. Що го разказвам? За сега, дори да не е наред, там ще пия пак някакви хапчета. Козметични проблеми, както каза доктор Тишков. Аз на тези буклуци аванта няма да им пусна. Изпих хапчетата, ще почна да помагам на Евелина, аз нямаше да се занимавам. Аз това нещо, което се случва с мен, което се случи с него, но когато се случи на твой гръб, повярвайте ми, не е приятно. Бих дал всичките пари, сега най-вероятно ще го изрежат, да му оставят 2 часа в една стая някъде с този хубавец, наглата усмивка. Прижалвам всичките 125 000 долара, само да искам 2 часа. И казваме ги парите. Нищо. Но 2 часа да му оставя с него и да нямам после... Няма да го убивам, няма нищо. Но ще го привъзпитам. Сънувам го. Тая мазна, нагла усмивка. И безсилието, което ти не мога да направиш нищо от тая педалска ситуация, да ни се гаврят, и да ни се смеят, и да ни унижават. Няма да го позволя. Решил съм, почвам, пускам институции. Те с Ловешкия съд пишат такива простоти, глупости, но Търновския съд за сега добре се държи. Ако не има апелативен, има всякакъв. В крайна сметка, няколко години аз ще трябва да се занимавам с това. Аз ще спра, освен когато се наложи. Сега Евелин ми прати, са вкарали входящ номер в Софийския, в местото София за протеста. Няма да ви занимавам повече, ще се опитам да влезем в ритъм, да правя видеа за вас, защото аз не съм научен. Когато някой ти плаща, ти трябва да свършиш нещо за него. Те ми е възпитанието. За разлика от тези бакуци, аз имам някакъв морал. Пак ви казвам, мисля, че тук до няколко дена пак ще си почна нещата, ще почна да правя видеа. Други, тук искам да се решат тези проблеми, искам тези да ги навра в кучи задник. Защото когато се даде гласност, когато покажат, те са страхливци. Аз не исках да пускам дела, адвоката ма караше. Аз викам, какво толкова? И да ме осъдят, майната му. Запорирали там 120 000 лева и би майката. Но те прикалиха. Така не бива. Аз не искам на никой повече да се случват тези неща, които ми се случват на мене, от такива мишки с екички, нагли, арогантни, безскруполни, буклуци. Защото на всеки от нас може да се случи. На всеки. Така че още веднъж ви благодаря. Извинявам ви се. Защото наистина, ако вас ви няма, ще ни е много трудно. Защото те много душмани викат, ама те парите ще останат за тебе. Ами, повярвайте ми, аз над 50 000 ще дам адвокатски. До сега съм дал над 10. Няма как. 7-8 дела. Всичко вари. Пускай. Омбудсмани, той момче е бачка.
То се занимава само с мене. То трябва да изкарва пари, то има семейство, но е най-доброто. Добри Ковачев е най-добрия. Не съм виждал ударен човек и го изживява и се бори е за правдата. Той е за правдата, така не бил. Господ ми го прати. Ако бяха онези спадки или клявки, дет ги мислех, че те са предателки, ще ама наредят. Не е спал миналата нощ. Колко сигнала пуснахме, брат? 7-8 сигнала. Ма написани, документирани, направени. Не е спал, писал цяла нощ. И не се оплаква. И като ги написал, каза, доволен съм. Бием се. И да загубим. Влизам в боя с биткаджи. Майната му. Но поне няма да им е лесно. Няма да се скрие като мишка. Няма да изложи децата си. Няма да изложи внуците си. Няма да изложи приятели си. Няма да изложи себе си. Няма да изложи и вас. Да клекна. Така че, благодаря ви. Ще влезем в час. И пак ще си бъде както трябва. Надявам се. Ще се опитам. Чао.